И какво става, Гета? Аз съм ПВДГ. Днеска сме с нов влог. С Иво. С Ивака. Ивака Гешев. Той се представи момчето. И какво пиеме днеска? Монстърче за гравка, защото няма приларкалче. И водичка. Днеска ще правя пърбоди. Ти какво ще правиш? Гръб и бицепс. Гръб и бицепс, стабилно. Хора, Ивака ще прави латер. Това латер? Не, как се каже това? Лат пулдаун. Лат пулдаун. Сега ще ми се смеят в коментарите. Аз не съм ходил на фитнес от 3-4 месеца. Хора, промяна в плана. Днес ще правим гръб и бицепс, сега ще правим гръб и бицепс и корем. А утре ще правим гърди, рамо и трицепс. И да, и малко кардио ще правим утре. Той днес ще правим кардио, по-късно ще видите отбора. Суи. Костюмер. И хора, направихме тренировката. Направих едно коремче след гърба и бицепса и сега ще ходим да хапнем малко, да заредим и отиваме на Майка България. Ето Север да скача, да прави някой стергап, нещо. Ще видите кадри от дрон, кадри от GoPro и се надявам да се получи яко. Let's go! Хора, след фитнесче, его моето колело така, малко ще карам сега. Ивак, какво хапваш след фитнесче? Бълкваш ли? Кътвам, брат. Добре. Аз помислих, че бълкваш просто. Не, бъркваш се. То той се е закът.
No проблем. Какво става, гето? Тук сме с някаква верчета на плажа. Покажи ги, момчета, покажи ги. Say hello to the vlog. Генше, бро. И сега ще скачаме тук от една скаличка. Това какво ще направиш ти? Едно предно ставата искаш? Мой, ще видим. Where are you from? Ghana. Ghana? Ghana. Bro, I have a friend from Ghana. Who? Bro, but I live in Scotland. I live in Scotland for 10 years. UK. You're from UK? Yeah, we live in the UK too. Oh, nice. We're from everywhere. I'm from London. Oh, from London? Alright. I live in Perth. In Scotland. Yeah, in Scotland. Perth, you mean? Yeah, Yeah. Perth. But I've lived there for like 10 years. Yeah. I'm originally from Scotland. here. That's near you, isn't it? Аре, скочи от там, от тази скаличка. Аре бе, няма се мръдна. Освирка цигара. Да не му покажа кой е шефа на бързо. Тук се запознахме с някакви юкери. Им казахме, че имаме над 50 000. И кой ги излага? I don't know how you guys I'll do go it. to the edit. Брат, нали е waterproof? Ще направим, че? Ударих си гуза. Те си има друга работа хората, с нас ли се занимават? На бандо. Мали. Ти с тия цигари, как ще какво? Ай, 3, 2, Хора, това беше от клипа, надявам се ви е харесал. Абонирайте се, харесайте клипа. Ударете едно мощно круше, демонстрирай едно круше. Демонстрирай едно круше, кой да направят хората с камбанката. Ударете едно мощно крушенце на камбанката, за да гледате още такива добри влогчета. Ай, чао!